20 май. Тук и сега. Усещанията никога не трябва да се пренебрегват. Изцяло се отдаваме и фокусираме върху настоящето, когато се наслаждаваме напълно на усещанията си. Те ни помагат да осъзнаем собственото си тяло и времето да се пренесем тук и сега. Днес няма да остана в плен на TV-новелите. Няма да съм зависим от футболните резултати. Няма да подслоня желанието за консумиране или купуване. Няма да съм обезпокояван от мобилния телефон. Няма да се вкопчвам в собствения си образ. Всичко това изчезва с невероятна бързина и лекота и не е нищо повече от лъжливо извинение, за да не срещна самия себе си и да не се самоизтъквам. Тук и сега чувствам,